щом сме заедно, сме силни. Ali Юзеев, България. Аз съм българин с български дух, с българска сила, България над всичко. Родино мила, колко сълзи се проляха. Днеска с мен е Галин Димов, президента на Българската федерация по кикбокс и муай тай. Той също е основател на клуба Кил, където аз тренирам. Благодарение на него съм тук, благодаря много. Ще кажете ли няколко думи за световната купа по кикбокс и представянето на българския отбор до момента? Разбира се, това е най-голямата световна купа и може би най-старата и най-престижна, тъй като тече 29-то издание. В момента има над 3400 състезателя, които се състезават на 5 ринга, 14 игрални полета. Имаме вече няколко шампиона, единият от тях е Али Юзеир, който направи 4 срещи и 4 нокаута до момента. Как се казва? Виктор Ленков, от колко години тренираш? От 7 години занимавам с кикбокс. Как се чувстваш за предстоящите битки? Много спокоен, ще изертам много тежко. Много добре, брат. Успех пожелавам. После погледни ръцете, погледни очите, вените и раменете. Виж как го правим, такива като нас няма как да се оставим, няма как да забравим. Нека слепите да видят, нека духите да чуят. Как се казваш, на колко години си? Казвам се Али, на 25 години. Как се чувстваш за предстоящите битки? Развълнуван съм, ще дам най-доброто от себе си и ще видим кой ще стане. Пожелавам ти успех, братле, и да унищожиш опонентите си. Русия е народен и крещя България. Идеята на песента кажи ми ти разбрали я. Силен съм, разбрах, че думата ми е юмрук. Силен си разбрах, но защо оставаш ням и глух? Видях истинското, видях мечтите си. Как се казваш? Живея Риков се казва. На колко години си? На 18 от град България. Колко години се занимаваш с кикбокс и в кой клуб тренираш? От около 4 в клуб Десант. Всеки избира успеха или да деградира. България умира, поддържа мая на системи. Духът ни силен, е телата ни калени. Сплотени, един до друг погасен поет на самите. Важна е вярата, горди да не склоните, а високо вдигнати нагоре, право към целта. Знам, че... Как се казваш? Кристиан Георгиев. На колко години си? На 15. Коя категория игра? 63,5 лоу-кик, Янг Джуниор. Как се чувстваш след битките? Мисля, че се представих по-добре от миналата година. Играх 3 мача и 3 ги спечелих с 3-0, като в последния матч направих нокдаун във втория раунд. С мен е учителя и водача на вълците, нашия треньор Петър Петров в клуб Лукил. Как се чувстваш за световната купа и представянето на българския отбор? Аз се чувствам съм много добре, абсолютно всички се биха много достойно, много силно представяне. Нали, не само на момчета от нашия клуб, като целият отбор на България се представи на изключително голямо ниво. Спечелихме много сериозни мачове и така, те, които загубиха, до последно даха всичко от себе си, така че ако ще губим, нека да губим само по този начин. Ами благодаря ти много и се виждаме в залата. С нетърпение очакваме следващия блок на белята. Как се казваш? Диан Димитров. На колко години си? На 17. От колко години тренираш? Тренирам от 3 години. В каква категория игра? Категория 63 кг майкродина, стил К1 и юноша старша възраст. Това за всяка пейка, на която съм въртел шишета. Това е за всеки, който отгоре ме е гледал, който се е бавал, който се е надявал да ме запоставя, ама не успявал. Левела, вдигнахте ми имунитета и много трудно може да ме бутнете в момента. Това е нещо, с което се раждаш, не се научава като наблюдаваш. Това е нещо, което възпитава, като не успяваш пак да продължаваш.
Това е фокусът ти да не шаваш, още замъглява кадъра накрая. Това е шансът ти да бъде малък, никой да не вярва, устите да им затваряш. Здравей, как се казваш? Преслав Георгиев. На колко години си? На 15. От колко години тренираш? От 7 години. А в каква категория играеш? Играя на 15-16, К1, 57 кг. Това е шамар с лапата на съдбата, малко да се осъзнаеш. Това е да успяваш да оценяваш всичките малки неща. Това е си знаеш мястото и да знаеш кога дотваряш уста. Това е за всеки, който е до мен. Чувствам се благословен, че някой ми се вълнува от интереса. Това за секън хенд, като няма хлеба, трябваше да отида и да си взема някоя дрейк. Казвам се Ясен Бирсен, на 18 години. От колко години тренираш? От 3, тази година ще станат 4. На каква категория ще играеш? 67 кг фул контакт. Път ще си учиш целта, друг път ще си учиш кръга. Трети път повече ще внимаваш. Това не е музика за клуба, не е музика, на която се отпускаш. Това е музика, която ако слушаш по-внимателно, ще те накара да се стегнеш, да ги пръснеш. Това е победи и загуби, проблеми и радости, успехи и слабости. Дедикът на един човек, който следва мечтата си. Това е Как се казваш? Габриел Чергански. Колко години си? На 14. В каква категория игра? Категория К1, кадети 60 кг. От колко години тренираш? Това вече ме е 10-та година в кикбокса. Знаеш що, защото загубата ме мотивира. Тигъра се ме тренира и готов е да ви пръсне панаира. Аз блъскам, а оня седи и се подбира. Знаеш що, защото загубата ме мотивира. Тигъра се ме тренира и готов е да ви пръсне панаира. Аз блъскам, а оня седи и се подбира. Знаеш що. Ей, как се казваш? Александър Николаев. На колко години си? 17. От колко години се занимаваш с кикбокс? 10-11 вече карам. А в кой клуб тренираш? Тим. Как се чувстваш след битките ти? Не бихме ги всичките, мога да кажем, клип има всичко точно. Щом го правим, ще го правим като хората. Не трябва да спираш, трябва най-много да натискаш, като сещаш умората. След първата тренировка се прибирам да почивам за втората. Това, че изоставам загубата, запали ми фитила. Трябва бачкам, за да успея и тая мисъл в мен се е градила. За да може да съм здрав голям. Как се казваш, Симеон? На колко години си? 15. Как се чувстваш след битките? Супер добре. Изглеждаш в чудесна форма и ти. Каква категория игра? 54. Какви са ти планове за бъдеще? Световен шампион още няколко пъти и така. Искрено ти го пожелавам, брат, и вярвам, че ще го постигнеш. Не се гаси лесно пожара в сърцето на откривателя. Велики тежки изпитания чакат морето, мореплавателя. Понякога течението извежда го божествените обятели. Земи на страдания, тъга, печала и проклятия, но кървавите разпятия още повече пожара палят и го подготвят. Се казваш на колко години си? Николай Димитров, на 21. А от колко години тренираш в боксил? 5-6 години. На каква категория ще играеш? Сега ще играя на лоу-кик, 7-5 кг. Как се чувстваш за предстоящите битки? Супер подготвен, нямам търпение назад. В името на общата идея да тръгват без да се замислят, на кръстоносна епопея да прескачат по пътя си реки, водопади, да разгромяват в битка цели армии, армади. Душите жадни за свобода, не за злоба и мъст, катерейки хълма нагоре, носейки тежкия кръст. Аз съм тяло, ум, съзнание, душа, огън, земя, въздух, вода, пепел при пепел, прах при прахта, малка прашинка от вечността. Аз съм тяло, ум, съзнание, душа, огън, земя, въздух, вода, пепел при пепел, прах при прахта, малка прашинка от вечността. Пътят нагоре, пътно създаване, прозрение, досещане, истинския търсач, търси истината, не силни усещания. Как се казваш? Полина Галина. На колко години си? От кога тренираш? На 23, от 2012 година се състезавам. Как се чувстваш след битките ти? Добре, изморена, с някои други контузии, но доволна, удовлетворена. Мълни светкавици, знаейки, че дори да падне, после пак ще се върне. Още по-силен и способен света да преобърне. Ще потърси, ще я намери, ще я сграбче, ще я вземе, ще посади в сърцето си чудотворното семе. Семето на любовта и доброто, което действа като лек. Как мина състезанието според теб? Как се чувстваш? Хареса ли? Ами много ми хареса, вдъхнових се от всички битки и се надявам, че след време и аз ще мога да участвам в такова състезание. Или дошъл пак да снимаш, да правиш влог? Да, със сигурност пак бих дошъл, много ми хареса. България завърши на 5-то място, 21 златни, 27 сребърни и 40 бронзови медала. Общо сме завършили 88 медала. Роли Харисон.